Дядо Коледа малко не виждава, много път пътува. Добре, че викнахте деца. Потушите ми са служебни от Йохан Сон от Меландия, 1577 дядо Коледа. За България отговарям аз, Хер Йозеф. След малко се обадим. Кои ли са децата, Слънчо? Кмета ми писа. Къде е кмета? Кой е кмета? Види се. Тука. Добър ден, господин кмете. Слушаха ли тези деца? Слушаха, за сега слушах много. Том са слушали добре. Тя Снежанка са ми от Армения, ще закъсни. Тъй, че вземам, слизам от торбата и почваме малки, големи, какъвто и реда. Вие си знаете. Които най-много са слушали на тях. Браво, браво. Сега, аз понеже съм говорил само с кмета, ще раздам и ни подаръците набързо. Обаче вико сте написали по самца. И всичко е както трябва. Добре. Тези деца, които са послушни, да си получат големия подарък. Слизам, слизам. Чакай да ни мръчната, къде че дядо Коледа много стар. Хоу, хоу, хоу. Е, топичкото тук, чакай. О, много тежък този чувал, бе. Смете, да ти го дам, ти да го носи. Айде, айде, айде. Айде сега. Айде. Айде. Дядо Коледа не е комерциален. Чай! Айде. Айде, деца, айде. Полека сега. Предната са модерни, понеже сме еколози. Вече не караме и лечета. Айде, наредете се сега бърдичка. Айде сега да дойде първото детенце. Да, но телефонът е кара с клипо. Да, ладно, как се казваш ти? Карай, майто. Айде, приятен ден. Айде. Майки, Павло, се каде пикси. Право на тебе, заповядай. Браво. Айде, заповядайте, подарък и си чакаш. Здравей, приятели, как се казваш? Мартине, така, на среща, браво, слушай. Да, браво на тебе. Добре се е тече, да. Много се дължи. Толкова голямо е толкова, че и аз си много запомня. Благодаря ти, и да стигна път повърнете. Бащата на спорък създател на Бърсо Съдържава. Браво, заповядай. Бела, бела ли бела? За доброто посрещане на гражданите и децата на село Слънчево, към кмета, към всички останали, живот и здраве, до година пак! Чао, чао! Айде, дяло Коледа, до година пак да дойде! Старост и радост!